Добър ден. Скъпички тия малинки. Добре. Ами, тогава е така една така малка кошничка, примерно, половин. Повярвай. Ще ми върнеш, добре, благодаря. Айде, довиждане. Здрасти, Гала, идвам. Слава на Бога, че нали, трябваше само малинки да купя, защото всичко останало си го нося от моята градина. И затова след всички перипети, които не бяха малко, аз идвам при тебе. Благодаря ти, че ме покани. Здравейте, добре дошли и вие на кафе. Да, чакам с нетърпение Ирен Кривошиева. Тя вече е Николова помъж да дойде. Почти всички продукти са от собствената и градинка, собствено производство, с които ще сготви в кухнята. Само малинките видяхме, че купи сега. Малко по-късно ще бъде при нас. Сега обаче вече при нас са Антон, Маги и Влади. Готови да обсъдят с нощи какво се случва. Много съм щастлив, Гала. Защо бе, Тони? Много съм щастлив. Моята бъдеща съпруга Миглена с тире Стефанова, нали, която да, ще стане. Да. Нали, просто отново напълни душата ми. Отново беше така прекрасна. Защо да е още... пък с тире? Гледай сега, Ирен Кривошиева, известна с това име, характерно, не е с тире. Тя е Ирен Николова, няма тире. И, а що ти сега ще сложиш на ангела. Ти сега ще с тире. Я малко по-като мъж, като Борислав. Точка. Ай, Миглена Стефанова. Добре, моята бъдеща съпруга Миглена Стефанова, която се представи великолепно. Чакръкчива беше преди, сега Ангелова пак. Да, да. Така че това ще ти е сигурно, не знам. Да, обаче, ако беше някой друг, според мен, отказал мисия. Ако някой друг беше отказал мисия, той щеше да го изведе с парцалите, обаче, понеже сега това е Миглена. Не, защото аз. Защото когато дойде видеото за моята бъдеща съпруга, аз ще кажа моите аргументи. То ще дойде след малко. Първо, ти как ще се нахендриш, приятелю? А ние как ще се... Ще ходим на сватба, то се е видяло. Да, нали да, си ни покани от сега? Разбира се. Добре, дайте първо... Да, стига обаче булката при това, като се питат съгласна ли си... Ми няма пък. Не, защо? Нали знаеш, защо няма жена астронавт? Така, нали знаеш, защо няма жена астронавт, която да командва, да е командир на полета от космонавтите? Защото, примерно, имаме... Хюстън, имаме проблем, да, нали, казва тя, да, в ефира и отдолу, от центъра. Какъв е проблема? Еми, сети се. Готино е това сега. Обаче, въобще не са така под сурдинка и завуалирани нещата между жените. Много са си директни. Емануела, Глория, предлагам ви да видим как се задълбочи този конфликт, как започна и как се задълбочи. Емануела, обаче, наистина, истинско олицетворение на чалгата, наистина, много. Просто почвам да и се кефа. Толкова много да не си отиват стайлинга и просто... Не, не. То чурбаняш ни. И роклята. И чамто да я губи. Аз вече искам да я вълна стилистката, честно ми го казвам. Чакай пък аз сега малко да взема шкей. Не, тя може да е провокативна, тя излиза на сцена, сцената в тези заведения и изисква да има тази порно стилистика. Не диктувам на модата в България, с тя ги молите се. Аз гледам постоянно новата мода, която излиза нон-стоп. Не бе, те говорят не за марки, а за съчетания говорят. Ами съчетанията в момента са такива. Защото тя няма вкус, тя няма дори представа как да се облича. Тя ходи като папагал. Така че няма, няма тук, няма. Не става въпрос за вкус. Тук става въпрос за мода. Но е грозно да се... Не, аз пак ти казвам, не искам никой да ме е харесва, защото аз не харесвам всеки. Но да не е толкова грубо, защото аз мога да кажа за нейната... колекция, да не колекция, там, как така на рисунките? Скици? Не, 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 не. Ирису, галерията, която е произнесла, тя е с... изображенията са хубави. Каква е изложбата? Мъжки полуфорда. Това е колко, това е цялата... На кой бе? Горе? Глупс. Да. Какво я кажа? Дайте я. Какво? Трябва да питаме какво работи в Англия. Ескорт. Ага. Сериозно? Дали? Нещо имало на радио, радиостанция има. А, да. Дето такава еротична. Да. Еротична радио? Да, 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 точно, точно, точно. Точно, точно, точно. Музика. Какво?
Еми, сигурно и музика пуска, ама там тя обяснява сега, тук се събличам така, права това, това е така. Майка ми ми го разпраши. Еротично. Да. Аз съм чувала, не твърда, че е истина, Биг Брат, но съм чувала. Тя не е там певческа кариера, която всички знам, че е натопене. Аз пея по-добре от нея. Ей, какво? Ей, тръгнала от Call Girl. Mm-hmm. От какво да тръгнам? Тя няма... Тя преди да си сложи зъби, коса, мигли, задник и цици, нали? И хем на нищо не прича, хем не може да пее. Та. А е да ти знаме. Къде толкова много злоба, бе, в тия млади момичета се чуди, бе? Но, къде, но Емануелка също извади зъбите. Тя до сега пускаше покрай себе си стриличките. Според нищо, мене, то нека да си ви позначава да си великодушен. Сезона да на предизборните внимание. Компромати започна. Всеки вади карти от ръкава си, което е много интересно за зрителите, предполагам, и за нас като коментатори. Само да кажа... Но просто на тая еротична вълна, на която може... вече са заложили, е направо е... Истината, само да ви припомня нещо, Маги, преди да кажеш, че тази еротична вълна и въобще този спор, този конфликт между двете започна много, много отрано и то отново беше свързано с визията на Емануела. Ако спомняте Глория, когато обясняваше как не трябва да се съблича като пее, как залагала на това, как Емануела самата. Каза, че Риана се съблича. Тя каза, ти не си Риана, мисля, че беше. Да, а, Бионс, Бионс. Колегите се едно и Риана се съблича доста. Така, ти не си, тя има не знам си колко грамите. Емануела каза, аз пък съм в България, ти грамите си забличам по тук. Само да не забравяме, че от Глория тръгна линията с тарифите. Значи, да. Глория каза, че Емануела има тарифа и трябва да си я каже. Каза нещо значи, как е започнала кариерата. Така че, айде, от Глория започна. Да говорим кой каква тарифа има, кой как се съблича. И... Да ви кажа моето колко. Владе, първо... Ало, да. Ало, какво желаете? Да, в часа. Мисълта ми е така, че всеки има личен избор и може да си прави каквото си иска. Ако искаш има тарифа, ако искаш се съблича, ако искаш се облича, ако искаш прави изложби, съседи, какво си. Въпросът е принципен. Трябва ли хората да се нападат толкова крайно и трябва ли да се държат по толкова арогантен начин един с друг? Ей, това е принципа, който аз не мога да си обясня. В крайна сметка, какво значение има кой какво е решил когато да прави? Когато си засегнат, когато си обиден, явно искаш и ти да отговориш на това и вадиш всички... Неща, които между иначе другото, може би спестил, не да, би казал... Но аз, като ги гледам видеята, според мен те не знаят една друга, че толкова крайно се нападат. А, това че ще го узнаят много скоро според да, мен. Да, според мен Big Brother, ако им го покаже... Не, ти се съмняваш, нали? Кое? Big Brother няма по никакъв начин да допусне те да разберат за това нещо. Абсурд. Той никога не допусне. Те така се хранят една как, друга. Как ще реагират според вас? Глория е много кибритлия, Емануела по-скоро е по... Точно в така. Пряк конфликт е малко по-пасивна. Емануела ще приеме нещата спокойно, сравнително. Може да е на хейт и малко, но няма да го преживее. Ще мине през едното ухо, ще излезе пред другото. Докато Глория ще има тук, ще излиза пяна от устата, ще започне да говори, да плюе, да... Вие видяхте вчера от една нереализирана мисия, тя рева, тръшка много се. Много е лабил. Тя просто е изключително лабилен изключително човек. Лабилен тя няма човек. Характер. Тя няма каква е тази манекенка, какво работи там в чужбина, вместо да изгради един характер. С всичките и щуроти и глупости ми е симпатично, но вчера имаше голямо театро на едно място и двамата се не, той, ти не трябва така тя. Аз не мога, не така. Беше Влади. Тя застана между мен и мой приятеля ми. Иначе много, много сладка. Аз наистина я харесвам с целите и глупости, щуроти, с това план. Бяхме малко многострадална Геновева вчера. Тя е толкова крайна, защото нека не забравяме, че е живяла извън границите на България. Все пак разликата между България и извън границите на нали, нашата страна е много голяма. Тя е видяла доста повече. Оставала е доста по-различни хора. Не съм съгласен, не, защото примерно... Така е, Влади, нека да си го кажем сега. Не, че подценявам мястото, в което живеем. Не си обещах. Но все пак... Малко не, е по-широк мирогледа. Ако някой път ми е интересно, обаче не гледам някой от предаванията, то защото всички говорят едновременно. И аз затова гледам така, сега, да изчакам. Сега си ти. И да, не, наистина то не се разбира кой какво казва в един момент. А в нашия сезон мога да кажа, че ако става дума за конкурс за VIP личност, имахме такава. Това беше Ели Гигова.
Тя живяла много дълго време навънка и беше изключително балансиран, спокоен човек, който уравновесен, който не е да беше лишен от емоции. Но той беше аристократ, който знае... Еми, тук не може да кажа. Аз ще да кажа по повод модата и не се изразих правилно. А, за модата. Да, за модата иска да кажа. Но това само не е за... Глория е много особена. Примерно аз си задах въпроса като мъж, нали, нека мерям дали ще ходим да стреляме там. И нещо си глобушкаме. Стреляш ли? Това, какво съм си отговорил сега? Хайде да сподели, нали сме приятели. Казваш до някъде сега, Владе. Ами, мисля, че тя наистина е изключително интересен темперамент за това, с което аз се занимавам. Тоест като персонаж. Е много интересна. Да, защото е странна. Малко ми прилича на човек в абстиненция. А то тогава сетивата са много изострени и е, нали, както принципа за жената, когато, нали, дойде месечната поща, дето, що има толкова сол в супата? Защото така! А от друга страна, съгласете се, че тя прави шоуто. Аз съм много голям противник въобще на всички тези крайности, но... В момента фокус е съсредоточен в нея и тя... Да, аз може би не съм виждала... Тя не знае, толкова популярна за границите на България Рейни и една толкова крайно непопулярна моделка, в случая Глория. Ние виждаме как Глория изнася много по-голяма част от шоуто и се налага като характер. Докато Рейни се обрава в един момент и хората не могат да... Не, само и това лутане между единия лагер и другия, просто вече малко ми става... Аз много съжалявам... Много съжалявам, че не я виждам като образ в играта. Даже се радвам, като и видя лицето на Рейни. За Рейни, че съм от един. А ти за Рейни. Ами Глория също малко вчера. Ема не е то причина. Причината тук е Жана, защото Жана е малко... Това, което казва той, е хубаво, защото тя наистина играе. Тя е в играта, тя се раздава. Тази история с Античната радиостанция, която е така хвърли уж между другото. Точно толкова, колкото и хонорара на Емануела. Точно толкова. Това са недоказани неща, Гала. Никой от нас не им е бил нито в леглото, нито в радиото. Вижте какво, тъй като Глория, нали, ще излезе в петък, ще има възможност да я питаме. Но друго нещо. Все пак, мисля, че Емануела нещо не е разбрала. Не знам да има такива радиостанции с... Може да е еротичен телефон, може да е всичко друго, но такава еротична радиостанция не вярва. Четвете майки... Каква е разликата? Има ли особена разлика между еротичен телефон и еротична радиостанция? Просто не работиш само с един човек, ми с много повече. Пускаш си музика, събичаш се, играеш нещо, по някакъв начин се ритуваш с аудиторията. Живите пари, телевизионен канал, Матара, ти по телефона как се събличаш? Ти не виждаш, че се съблича човека от среща. Но тя казва, е сега на тая хубава песен на Брайан Адамс. Вече съм побелял. Да, свалям блузата си. Много е топло в студиото. Аз мисля, че така радиостанция не има, иначе ще я знам. Не, а те вадят всякакви възможни такива неща. Сигурно е възможно да има нещо такова. Аз не знам дали е вярно. Вадят някакви козове от това, какво знаят от преди години за тях двете. Смятам, че нали майките им се познават. Според мен са били крайно недоволни от това, което се занимават. И са обменяли опит една друга. А моите. И те каквото са чули, недочули. Да. Не, и сега го изваждат. Не, едва ли някоя майка ще каже, дъщеря ми има тарифа, нали? Извинявай, Глория казва, майка и казва на моята майка, че така е започнала. А е, няма майка, която да каже, че дъщеря има тарифа. Къде знаеш в един момент една майка, като ти не разсела? Купили нам хладилник и питам къде е то хладилник и няма какво казвам. Дъщеря ми. То така и влиза. Тя казва, аз знам от майка ми. Емануела също казва, аз знам от Еди. Истината е, че Емануела, то не ти повече знаеш. Затова, но предполагам, че изкарват доста пари от участие. Ма разбира се, Емануела е една от най-скъпо платените певици в момента. Ай се скъсва от участие, защото има хитове. Зайде! Няма плакати, сега го разбрах бобката. Ама не бе, тия деца безработни в къщата са тръгнали да се измерват с Емануела. Бобката живош си живее. Той си лежи само... Според мен вътре в къщата Емануела изкарва най-много пари от всички. Точно, абсолютно си права. И евентуално бизнеса на Боби, който ние не го знаем колко е доходен. Ние не знаем в Италия от еротична радиостанция колко си изкарва. Съгувам се! Със сигурност не идем да пробваме. Наистина ми е симпатична, Глория. Аз ви казвам, с всичките и лудости и
моменти, малко театрални, че не малко преиграване. На мен а Жана рязко трябва да спре да яде. Какъвто не съм виждала точно. Стига, интересна е, Антоне, не си прав. Тя пак може да излезе в петък, аз също мисля като теб, защото на фона на тези, които е номинирана, може би е най-малко известната и сигурно ще излезе. Обаче на мен ми е интересна. А прави ли впечатление, че Жана рязко напълня? Това момиче трябва много, много бързо трябва да спре. Да се чудиш тая къща в този глад, постоянно нямат бюджет. То се вижда на екрана, тя разсвети. А някой вчера казва, нещо беше вкарана тая реплика, как тя понеже гладувала като дете, затова сега непрекъснато е ядяла, което означава, много че прави впечатление с квартирантите, че тя си хапва явно. Какво намира няма да няма лошо, но нито за здравето, нито за външния вид на жена на сцената е подходящо. Рязко напълня, видимо просто. А, това е от нерви, това не е от ядене, защото там ядене. Айде, стига, че за жена ми няма да остане. Защото имаме драма на жена му бъдещата да обсъдим. Айде, че тя е много така, там сега е интересно. Там е много интересно. Да. А, не искате реклама? Чудесно, дайте да видим тогава, да започнем с мисията, която доведе до това да пасивно да избухне Миглена. Давайте да видим. Ако решиш да играеш за себе си, ти можеш да спечелиш среща наживо с твоята дъщеря Бенджи още днес. Да кажете на Бенджи, че много я обичам. И ще игра за къщата. Стой! Ето, 100 лева! Браво! Някой да остане без багаж. Повече от всичко на света бих се зарадвала да чуя Личка или Миленка, но ще играя за къщата. Аз съм в играта и ще играя за къщата. Много гадно. Селави! Това е гадно. Ако удариш джакпота, ще се чуеш по телефона с твоята майка Лазарина още днес. Ако избереш да играеш за себе си, обаче рискуваш да оставиш някоя от останалите жени с квартиранти без гримове. Мама знае колко много я обичам и тя ще разбере, че в момента по-важно ми е да съм в мир със себе си в къщата. Big Brother ще увеличи тежестта на залога. Ако ти избереш да играеш за себе си и удариш големия джакпот, ще можеш да проведеш разговор по скайп с твоят приятел Димитър. Ще можеш да го видиш още днес. Айде бе, момиче! Игра за себе си! А, жено, сега да го спечели. Дано, да. Много се зарадвах тук и на реакцията на Жана, защото когато става въпрос за любов, всички разбират този език и всички говорят на един език. Видяхте ли, тя се радваше искрено на това, че Глория, с която не искаше да се вижда, още да говори с нея, искрено се радваш, че тя си спечели това да говори с гаджето. Имаха някакво помиряване двете. Имаха след това, май. Да, след това. След това беше. Тук така. Тия хора нямат позиция. Един ден са така, на другия ден са иначе. Просто нямат. Докато моята съпруга бъдеща, нали, просто си върви целенасочено по една оттъпкана пътека. Е, това е достойно. Докато тук се лашка. Днеска ще се обичат, утре ще се мразат, днеска си изрод, утре си фея. Ай, не само, аз искам да бъда в мир със себе си и с къщата. И в един момент Димитър, уау, и край! Няма мир със себе си, няма къща, няма никой. Айде. Това не е позиция. Да. Значи, тук има един... изкушава се всеки. Гала, много си добра, така изкушава се, но тук е въпрос на характер и на принцип. Най-вероятно тя се притеснява дали Димитър продължава да я харесва след поведението и в къщата толкова време. Тя според мен има някакви съмнения. Тя, ако е съмненията са и само за Димитър, добре. Там съмненията сте генерално за целия свят, в момента все още означаваш ли нещо? Абсолютно, аз имах някакъв страшен кошмар. По-скоро мама ще е по-обективна към нея, как тя се справя в къщата, дали е добре, дали е зле и така нататък. В момента по-скоро на мен друго нещо анализирам. Една страна много важна. Кой за какво играе? Да, много е важно. Така, защото тук става дума за един отбор. Извинявай, ако няма за ядене, всички няма за ядене.
А кога играеш за себе си, утре няма да дойдеш да кажеш ми, що нямаме. Еми, да. Не мога да играеш за себе си. Лара, какво направи? Тези да, сълзи не са да, театрални сълзи. Тия хора в момента са на ръба на психически бариери. Да, вече е минало доста време. В началото много и са били фалшиви, но сега не така. Срещата с близък човек е нещо, което може би е равносилно да се, да се върнеш от война. Никой няма да забравя твоята сълзичка, която се спусна и така беше толкова, толкова ме трогна тогава, когато влязоха децата ти. Едновременно си казвах, ама ние след 10 дена ще бъдем заедно. Едновременно не мога нищо да направиш. Всъщност Майло, кучето, то... Том Мръсник ми изигра най-лошата жена. Защото той такъв седи, гледа, иска да си играем и така. Но ти не си права маги за едно. Майката, да, ще е по-обективна, но майката всичко ще й прости. А тя не знае гаджето, дали ще й прости поведението да, и в къщата. Да, но въпреки всичко, да... тук съм съгласна с Влади, че това е отборна игра, че влизаш да си изпиташ характера. Точно така. Че все пак два месеца трябва да пренебрегнеш доста неща. Лили, как ще приеме тая рестрикция? Въобще не ми е ясно, защо. Според мен тя осъзнава, я приеме... че е кратко. И... Не, според мен Лили се адаптира вече в играта. Не е толкова капризна. Успокои се и някакси намери средата с хората, с които може да общува, не се чувства толкова аутсайдер. Вижда определено, че има друг аутсайдер в лицето на твоето бъдеще. Да. Не, тя не е аутсайдер, Миглена. Не, сама в началото, в тази позиция аутсайдер, която всички други... Защото никой не обича хора с позиция, не, разбираш ли? Си харесва никой да не обича хора, които имат твърда позиция. Може да, тя позиция е с позиция, но е аутсайдер за къщата. Смисъл, никой не я харесва вътре. И нейното поведение. Само ние отвън я харесваме. Аз и ти може да се караме, да се мразиме. Но тук тази игра е за отбора, за всички нас. Да, съгласна значи, съм. Тук никой няма право на личното. Всеки трябва така да, е, да играе за това за другия. За това се превръща в аутсайдер, за къщата говори. Но как ще ми я загрузяват, как ще ми я правят на олигофрен там, да ми я загрузяват? А това, което няма вчера си мислех, да, докато гледам няма мисията... Накъде. То няма накъде повече. Ще говоря вече по този начин. Вкъщи може да си играете тая игра, но тук не. Нали така? Познавам те, Антоне. Дайте една реклама, се разбера с Антон. Имаме ли този път? Вече не мисля.